Здравейте! Аз съм Стели. Аз Гали. Днес ще видите Age of Legends You. Участват Стела Денова в ролята на Галина Андонова. и Галина Андонова в ролята на Стела Денова. Във филма Началото на Age of Leg. Да вървим ли? Хайде! Хайде, че да не го изтървем. Бързо! Всичко започнало през лятото на 2012 година. Къде е Гали? Кажи, Стели, кажи. Къде се забави? Брат ми се бие ужасяващо. Чакай да видим. Мисля, че не е добра идея. Ух! Ауч! О, това ще остави белег на брат ми. Дура се! Давай! Аз ще отида да се успокоя малко. Добре. Age of Leg такъв! Това става за моето шоу. Успокой се малко. Той е идиот. И знаеш ли, това, което каза преди малко, става за заглавие на нашето шоу. Age of Leg. Ще взема камерата. Прекрасна идея. The end. А сега за нашите почитатели трябва да ви покажем скайпа, за да можете да се свързвате с нас. Слагай го. Age of Leg. Едно. Ето по-отдалеч. Това е от нас за днес. До другата събота. Чао! Хайде! Другата събота!